Днес ще ме видите да въртя не един, два, три, четири. Ама чакай! Аз казах 4 обръча. Ама аз казах 4. Тук колко са? Мале! О, чакайте сега. Виждате ли какво се случва? Колко обръчи, приятели! О, мале! Аз просто не виждам това как ще стане. О, не мога! Здравейте! Добре дошли в чисто новата ми поредица. За мен е огромна чест, че моята най-добра приятелка ще бъде в първият ми откриващ премиерен епизод. Вени, нека ви я представя. Вени е вариатетен артист и произлиза от цирково семейство. Тя стартира своята кариера на 15 годишна възраст и има изключително много сценични изяви, дори от тогава. Това е Вени. Какво ще правим днес? Днес малко ще те поизмъча с обръча. Малко? Колко малко? Съвсем мъничко. Колко обръча си подготвила? Само 25. Нищо работа. Ама виж сега, за професионалист като мен, 25 обръча това е нищо. И аз така. И сега как предлагаш да започнем? За един начинаеш какво е нужно? Така, като начало ставаме обръчите и започваме да загряваме. Това е едно от основните движения, които ще трябват по време на Наистина? въртенето на кръст. Почваме с най-основното въртенето на кръст. Да. Добре, айде да видим. О! Добре, виждаш ли? Браво, браво. Справям се чудесно. Ти си професионалист вече, бе. Ама аз ти казах, взела ме на Ръцете участие. трябва да са свободни. Ти краката си движиш. Да. Погледни крака как е. Единия край го задай Ти точно постоянно така по-напред. потупваш с него. Именно тези тласъци нагоре по цялото тяло отива. Да. Мисля, че сега. това го съвършенствах. Има още. Има още. Давай сега настрани. По една крачка. Наляво, надясно. Почваме с въртене на една ръка. Ето тук се върти. Наистина. Между палеца и показалеца. Цял живот съм мислила, че се върти Не. тук. Ето тук. За да можеш да имаш контрол На то на обръч. обръча, да. И да го навигираш. Да. И как да стане самото въртене? Добре, дай е така. Задай е така. Клани го хубаво. Чакай, аз ще се претрепя още преди да съм го завъртяла. С дясната ръка, тази само Да. да избереш евентуално, ако искаш да го балансираш. Ето, балансирам го. Да. И Отпой сега го го. пускам. Да. Опа! това Аз мисля, че мога да те замествам на работа. Ох, ама как боли! Леле! Това... О, майко! Но това... Малко ще посенееш. Леле, това как го правиш всеки ден? Хващаш си ги обръчи. Да. Единия идва така, а другия идва така. Единият идва така, другият така. Интересно. Сега, това трябва да направим. Ти като кунг-фу нинджа, ама с обръчи. Дай с единия само. Така. Той го степ си. Това до мен. Да. Напред това движение. Пусни хубаво ръката. Напред да дам хубаво, максимално. Да, не напред, просто хубаво опъни ръката, да мине отдясно, отляво. Отдясно, отляво. А не тук така, пред тебе. Да. Ами сега ще пробвам. По-добре. Я виж? Ами ти си много добър учител, Вени. Така. Отдолу минава. Сега с другата така. Продължаваш с тази. Да. Така. И с тази връщаш. Това ти е. Аз май съм трагедия. Трагедия съм. Виж? Опа! Само Въпреки, че ме боли ръката, все пак аз съм тук да се уча и няма да бъда глезла. Така че сега Вени ще ми покаже как от една ръка да преминем на втора. хайде сега. Техниката я помниш. Да. Между палеца и показалец. Караш ръката. Заедно до другата. Да. И после ще пуснем дясно. Пак караме. Еха, колко красиво изглежда. Браво, бе. Ето.
готово. Yes! Въртим над главата. Ръката ти, ръцете са така? Да. Добре. Ето, хващаш си, с дясната ще въртим, Да. а с тази, с лявата, просто задай посока. Разбрах? А така. А така. И си го хващаш, докато го хващаш, си задавай посока. Имам толкова добър учител, че успях дори да завъртя обръчи над глава. Ето е програмата ми. Благодаря ви! Благодаря ви! Правя го за вас! Сега на врата. О, това вече ми изглежда трудно. Значи тук пак трябва да запомниш движението от кръка. Той задава тласъците Да. и тялото ти прави това. И ти вече от врата само е така се движиш. Разбрах? Да. Уж, разбрах. Ето. Хоп, хоп. Виж как кръка задава темпото. Казах ви, че изглежда лесно, но че не е. Кръка гледай цялото тяло да играе. Цялото тяло, така? Отдолу нагоре, Така? отдолу нагоре, да. Хоп, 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 хоп. Виж как се въртя вече. Да. Нито по-бързо, нито по-бавно. Просто Темпото на обръча. Я да видим. На колена ли? Да. Я да видя. Въртяла ли стане? Никога. Даже не Значи знае. движението ти е това. И от тук са, значи това ти е движението. Да. Ето, виж ли как е малко по-напред. Да. И задавам темпото. Трябва да бъде точно. Ето. Изправен. Да, изправен. Това. Сега ще ти покажа една моя любима техника. О, я да видя. Започваме от най-долу. Да. И сега постепенно и качваме нагоре. Хоп. И после. Хоп, пак долу. Моля, много е трудно. На 100-тния урок може и да успея. Техниките с един обръч ги овладях. Стига вече. Това е за детската градина. Това е. Yes! Ще завъртя 15 обръча. В смисъл, още не знам дали ще мога да ги завъртя, но поне ще опитам. Тези обръчи са по-големи от мен. Така, тренировка за преса. Ох! Стига! 25 обръча. Дали ще се справя? Нага отивайте в коментари. Ей, и да не лъжете. Айде да видим какво се случва. Вени ми каза да си намесвам обръчите. И аз слушам Вени. Нали, тя ми е учител. Така. Все пак са много хора, вижте ме колко съм изтурбозен. 25 обръча. Аз съм 47 кг. Нека видим. Давай! Боже, Господи! Аз успях да ги завъртя. Веня! Веня, аз успях да ги завъртя. Приятели, след като видяхте моите мъчения, но това, разбира се, аз просто така го наричам, наистина аз изключително много се забавлявах. Както ви казах, тези поредици ще бъдат изключително развлекателни и забавни дори. Но, разбира се, сега искам да ви предоставя възможността да видите моята приятелка Вени, реално професионалист като нея, как изпълнява упражненията. Насладете се на шоу програмата. Вени, изключително много искам да ти благодаря, че беше част от този епизод, от моят премиерен, първи от тази поредица, и искам да знаеш, че никога аз не съм виждала изобщо нещо друго като идея в главата си да поканя някой. Винаги ти си била първата опция. Много се радвам за което и аз много ти благодаря за поканата. За мен беше чест. Благодаря ти, Вени. За мен наистина е удоволствие. Та, приятели, ако епизодът ви е харесал, можете да коментирате, харесвате, споделяте. Редиците продължават. Ударете по един follow.
Скоро ще се видим. До скоро!